Тук Явор яде пастет от авокадо, сирене и жълтък. Понякога се съгласява да опитва храненето с прибори с променлив успех. Хайде да сипеме в лъжичката. Хайде. Хоп. Айде. Браво! Левкавите храни не падат особено лесно от лъжичката и в този смисъл са доста по-удобни за упражнения, отколкото, например, супата или други по-течни неща. Браво! Макар и с по-дълга дръжка, лъжичките от Икея се оказват доста харесвани у дома и за самостоятелно хранене. Браво! Браво! Да. С ръка, разбира се, е много по-лесно и вкусно. Браво!